Зимата дойде, пак ни изненада, фани неподготвени. И сега носи си метлата, добре, че съм си взел и ръкавици, тук кошарката и да видим дали ще запаля, ако не е замръзнал. Днес съм ви приготвил серия с метлата, с оръжието на труда, защото има ли сняг, трябва да се подготвим и колкото е възможно да се улесниме. Днес ще ви покажа едни тактики и техники, с които да ни е по-лесно. Първо, без да се шегувам, трябва да имаме, хубаво да имаме ръкавици и шапка. Защото процедурата по изчистването на колата си трае 5 минути. Измитаме по канта на вратата и дръжката. Що? Много просто. За да има как да я отвориме и като отвориме вратата, не си изсипе целия сняг на седалката и после да ни е мокро на дупито цял ден. Нали? Не дърпайте, бе. Това не ви е лятото. Ба! И половината Volkswagen си им счупени дръжките и сте отпорили уплътненията. А защо? Защото са замръзнали. Значи, затова е хубаво днес съм си взел някакви помощни неща и които са готини, ще ви ги покажа. Един спрей, ето го, антигел, Icebreaker, спира айса демек, нали? За ключалки. Защото ако ни откажем от централното и ни е паднал акумулатора, греда. И сега, на какво най-много ни се смее жената и комшията? Коя е любимата поза? На колене и да духаме. И почваме. Дорде изгрееме ключалката. Няма да изгрееме. Затова ето взимаме си едно спрейче, което ще ни служи дълги години. Пръскаш хубаво, като гледаш да вкараш и вътре. Не къртиме да натискаме да щупиме ключа и повече никога да не влеземе без ключара. Ставаме, няма нужда да седиме. Ключа вече леко го размърдваме. Отключваме колата, като леко помагаме на вратата да я отвориме, защото са замръзнали уплътненията. След като отвориме вратата и се надяваме да няма сняг на седалката, защото сме измели кантовете, сядаме вътре, изтупваме краката отвън, а не я внесеме целия сняг вътре и после като се разтопи да ни се потът стъклата и палиме. След като сме запалили, е много важно да знаем едно друго нещо. Ако може и ни е равно, не дърпаме ръчната спирачка, защото може ни замръзнат жилата и да не мога да тръгнем. Палиме колата и винаги нагласяме какво? Парното да духа на предното стъкло. След като го пуснем да духа парното на предното стъкло, може да го пуснем да духа на едно, защото колата не е загряла. И задължително пускаме подгрева на задното стъкло. Последното нещо преди да слезнем е да запалиме фаровете, разбира се, за да почнат да се размразяват и те. Слизаме от колата, след като тая работа сме свършили, взимаме метлата и почваме да метеме колата. Измитаме цялата кола като хората. Защо е важно да махнем снега от тавана? Ще ви кажа, много е просто. Защото е много неприятно, като карате зад някой с 50 км в час, да ви си изсипе целият сняг на предното стъкло, вие да не виждате нищо. Докато си метете колата, не е толкова проблем, защото вече си имате ръкавици, хубави обувчици, надявам се не сте зазнали с дискотечните. Метеме стъклата хубаво, защо? За да може да виждаме отвътре навън какво става. Нали, нека танкистите, правиме тук им прозорец и после се возиме. Ако стъклата са ни замръзнали, купуваш си един антилед и ако стъклото е замръзнало, не че гърташ, ами просто много лесно, ето така пръскаш отгоре, сами виждате какво се случва, директно го стопява. Само пускаме чистачките и абсолютно всичко ни е чисто. Чистачките се пускат, като сте вътре на затворена врата, за да не пада снега и леда вътре. Ема нещо много важно трябва да ви кажа. За да ви чистят хубаво чистачките, трябва да имате хубави чистачки, нали? Така ето фарчетата вече са се поразмразили, защото крушките печат. Сега при ксеноните не е толкова, но това е положението. Сега ще кажа нещо за тия, дето им се потът много прозорците. Пушат, дишат, много народ, качват се постоянно и слизат с мокрите крака. И затова е хубаво един такъв спрей. Антитуман. Да, не знам на какъв, сигурно е на украински, защото нали такава е фирмата. Така с антифок. Когато е изчистено стъклото и е забърсано, взимаш спрейчето, раздрусваш винаги, нанасаш ето така, мирише приятно между другото, взимаш чистия парцал и хубаво втриваш ето така и полираш. Да се втрие хубаво в стъклото. След като го втриете, хубаво забърсвате, това нещо предпазва и не позволява много да се потът стъклата. Особено вие сопелите, трябва задължително да си имате такъв спрей. И най-ключовото вече, за да не къртиме бравата и да не къртиме вратата, е ето този спрей. Универсална силиконова смазка.
не се ползва за други неща, а се ползва за всички гумени и пластмасови уплътнения. Какво правим? След като колата е добре измита, взимаме един парцал, избърсваме добре уплътнението, взимате спрейчето, хубаво го друсаме и внимайте, че е хлъзгал. Това, което трябва да знаем е, че може да си помагаме с парцала. Много важно. Не го бършаме сега, защото като го бършаме, това е файдата. То ще си попие. Първо, предпазва от вода. Второ, не му позволява да замръзне. И трето, го държи свежо, като цвят и най-вече свежо не се закъсва. Като другото, което ще ви дам като съвет, дето никой няма да ви го каже, е хубаво с този спрей да забършите не от греста, ами от мръсотията държача на пантата. Напръскайте и него. Напръскайте и самата панта, без да я бършите. Напръскайте вътре контактните части. Това спрейче ще отблъсне цялата вода и влага, която ще ви скърца, ще ви раздясва и така нататък. И последното, но не по важност, колкото и да ни е неприятно и си вика, аз си сипа вода. Малко от ракията ще сипа, малко може и вино. Не слагайте ракия, спирт и всеки видове бокуци в казанчето за чистачките. Ето ви един продукт, не е такъв аналог на пазара. Минус 120 градуса. С аромат на шоколад. Така че, моля ви се, много внимавайте да не го папкат децата. Отваряме предния капак. Колата вече е постоплила и искам да ви кажа нещо много важно. Тези неща гледаме да ги направим преди да е завалял снега и да са станали минусови температури. Но като са станали вече. Смятаме, че ще ползваме навънка минус 10 градуса. Гледаме таблицата. До минус 10 градуса 1:4. Слагаме 4 литра вода. Верно ме реши на шоколад, бе. По-души на шоколад ще ме реши. Сипаме шоколадената фабрика вътре и си имаме 5 литра готова течност за чистачки, която без проблеми може да ни се въргаля багажника. И сега вече си сипаш на воля. И от тук нататък ние сме направили нужното за автомобила. Колкото може ви показах, ползвате някои от продуктите, които са горе-долу по 10 лева. Ето, 10, 20, 30, 40, 50. За 50 лева спокойно може да се подготвите за зимния период. Трябва да си намерите и от некъде една метла, а пингвина даже вече тръгва да си ходи. Ти не си ползвал хадъл за предното стъкло ли? Я гледай как ти се е напукал стъклото. Да. Малко чукнал си това, не си се подготвил за зимата. Аз отивам да си пръсна бързо да видя дали ще завали шоколадче. Много ми е мерак да видя какво ще стане. Ама верно ме реши на шоколад. Не се шегувам. На шоколадче. Айде, отивам аз за шоколадче, ми се прияде.